Да. Добре. Някой нали не ми застава пред светкавица, да? Добре. Окей. Това духово, емо по-скоро аз снимах и аз. Окей. Да. Най-тъжко. Усмихни се малко повече, бе. Да, Това много ме гласен. Факт не е нагласен. кажи нещо интересно на лаптопа. Силе, ако работиш нас с Каем, постоянно ще усмихната. Не, просто защото постоянно се говорят глупости. Тя така ще отчаява. Тя трябва да говори по телефона. Алекс постоянно ще пее. Голям сняг. Че е това композиция готина. Готвена, нали? Добре, айде още няколко хора, така и сме готови. Няколко хора. На вас казвам хора. Ако имаш